Всеки път, когато отдалечаваш стопа си по време на сделка, ти променяш условията на залога, с който вече си съгласил. Ти си поставил това ниво с причина. Погледнал си графиката, идентифицирал си къде идеята ти става грешна и си поставил стопа си там. Това беше сделката. В момента, в който го преместиш, ти казваш на пазара, че той може да вземе още от парите ти преди да признаеш, че си сгрешил. И ще продължиш да го местиш, защото болката от осъзнаването на загубата се усеща по-лошо от надеждата, че цената може да се върне. Професионалистите, които познавам, не местят стопове, за да спасяват сделки. Те определят размера на позицията си правилно още от самото начало, така че стопът никога не се усеща като заплаха. Те оставят сделката да се развие според нейните собствени правила или биват извадени от пазара, но по най-чистият начин. И в двата случая те са приели риска още преди да влязат. Ако стопът ти се струва твърде тесен, проблемът не е в стопа, а в размера на позицията ти. Това са два съвсем различни проблема, само с едно решение. Управи размера и остави стопа си на мира.